Псалом 145. Ще те превъзнасям, Боже мой и Царю мой, и ще благославям Твоето име от века и до века. Всеки ден ще те благославям и ще хваля Твоето име от века и до века. Велик е Господ и твърде достохвален, и величието му е неследимо. Едно поколение ще хвали делата ти на друго и ще разказват за Твоето могъщество. Ще размишлявам за славното величие на Твоето достоинство и за Твоите чудесни дела. И ще говорят за мощта на Твоите страшни дела. И аз ще разказвам Твоето величие. Ще разгласяват спомена за Твоята голяма благост и ще възпяват Твоята правда. Милостив и жалостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Благ е Господ към всички и щедростите му са върху всичките му творения. Всичките Твои творения ще те хвалят, Господи, и Твоите светии ще те благославят. Ще говорят за славата на царството Ти и ще разказват за Твоето могъщество. За да знаят човешките чада мощните му дела и славното величие на Неговото царство. Твоето царство е вечно царство и господството Ти трае през всички родове. Господ подкрепя всички падащи и изправя всички приведени. Очите на всичките гледат към Тебе и Ти им даваш храна на време. Отваряш ръката си и удовлетворяваш желанието на всичко живо. Праведен е Господ във всичките си пътища и благ във всичките свои дела. Господ е близо при всички, които го призовават, при всички, които с истина го призовават. И изпълнява желанието на тези, които му се боят. Чува вика им и ги избавя. Господ пази всички, които го любят, а ще изтреби всички нечестиви. Устата ми ще изговарят хваления на Господа и всяка плът нека благославя Неговото свято име от века и до века. Амин.